Заповядайте, госпожо Нитова, да зададете следващия въпрос към господин Цветлин Йовчев, който е относно разходване на 200 хил. лв. за извършване на ремонтни дейности в бежански център – град Харманли. Уважаеми господин министър, с решение на Министерския съвет от 2012 г. са предоставени 200 хил. лв. на областна управа Хасково за ремонтни дейности на бежански център в град Харманли, определен от министъра на отбраната за временен приемателен център. Сега в този център са настанени над 1000 души. След започналото настаняване на бежанци в този център се констатира липса на ел-захранване, канализация, водопровод, въпреки че е трябвало да бъдат изградени. Сградният фонд и терена са в незавидно състояние. Уважаеми господин министър, моят въпрос към Вас е: извършена ли е проверка как са разходвани предоставените от държавата средства в размер на 200 хил. лв.? Констатирани ли са нарушения и злоупотреби при усвояването на посочената сума? И в случай на констатирани злоупотреби, ще предприемете ли съответните действия пред надлежните органи, прокуратурата, за търсене на отговорност от виновните длъжностни лица? Благодаря Ви, госпожо Нитова. Заповядайте, уважаеми господин вицепремиер, да отговорите на народния представител. Уважаема госпожо председателстваща, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Нитова! Във връзка с поставения от Вас въпрос относно разходването на 200 хил. лв. за бежанския център в Харманли мога да Ви предоставя следната информация. С Постановление № 260 на Министерския съвет на 19 октомври 2012 г. на областния управител на област Хасково са предоставени допълнителни средства от централния бюджет за същата година в размер на 200 хил. лв. Средствата са предвидени за подготовка на терен за изграждане на временен приемателен център в град Харманли с модул за 1000 души. За министър-председателя постановлението е подписано от тогавашния заместник министър-председател господин Цветан Цветанов. На 10 декември 2012 г. е сключен договор между областната администрация Хасково, представлявания от тогавашния областен управител госпожа Ирена Узунова като възложител, и Аква 3 ООД като изпълнител за строителството, подготовка на терен за изграждане на временен приемателен център в град Харманли с модул за 1000 души. Стойността на договора е 190 хил. 845 лв. с ДДС, половината от които са платени на изпълнителя авансово на 11 декември 2012 г. Дейностите по него са както следва: възстановяване на електрозахранването, ВиК и БТК системите, почистване на района, определен за разполагане на палатките, извозване на изсечената растителност, текущ ремонт на сградите на щаба, първи и втори етаж, столова и КПП, както и извозване на строителните отпадъци, изграждане на вътрешна ограда и подравняване на терен на стадиона, проверка и ремонт на канализационната система, изграждане на мивки и бани, включително и включването им към канализацията. На 10 декември 2012 г. е сключен договор между областната администрация Хасково, представлявана от тогавашния областен управител госпожа Ирена Узунова като възложител, и Радев 06 ООД като изпълнител за упражняване на инвеститорски контрол по изпълнение на горните дейности. Стойността на договора е 4 хил. лв. с ДДС, като 50% от средствата са платени на изпълнителя авансово. Останалите 50 на 100 от сумите и по двата договора са изплатени на 27 декември 2012 г. След възникване на кризисната ситуация, създала се вследствие на увеличения миграционен натиск върху България, на 2 септември 2013 г. сегашният управител на област Хасково господин Кадир Исов направи оглед на района на временния приемателен център в Харманли. Той установява, че състоянието на терена е трагично. Негодно за разгръщане на лагера, с избуяла растителност, изсъхнали и паднали дървета, затревен асфалт, липса на вода и ток. Същата констатация прави директорът на Главна дирекция „Противопожарна безопасност и защита на населението” в МВР. Според него така нареченият стадион не е годен за разгръщане на лагера от фургони, липсва вода и захранване. Директорът на дирекция „Противопожарна безопасност” установява още, че група, която е сформирана по проект за временна заетост на областната администрация Хасково, изнася изсъхнали и паднали дървета от района на поделението и почиства затревения асфалт. Липсата на условия за изграждане на лагера става повод за среща на директора с управителя на Хасковска област.
На нея са обсъдени спешни мерки за изграждането на ВиК мрежа и осигуряване на електрическо захранване. След направените констатации от областния управител на област Хасково и от съответните длъжностни лица в Министерството на вътрешните работи за състоянието на терена в Харманли е сезиран главният прокурор на Република България за извършени престъпления, включително длъжностни лица. Благодаря ви. Благодаря Ви, господин вицепремиер. Госпожо Нитова, желаете реплика? Заповядайте. Уважаеми господин министър, както сам посочихте, по това време областен управител на Хасковска област е била госпожа Ирена Узунова, която понастоящем е депутат от политическа партия ГЕРБ. Ясно е кой е бил изпълнител на обекта. Но основният въпрос е, обектът е приет. Основният въпрос е кой как усвои посочените средства и остави в такова незавидно състояние бежанския център в град Харманли. Предоставям ви и снимков материал. Това е въпросът. Благодаря Ви, уважаема госпожо Нитова. Уважаеми господин Йовчев, желаете ли дуплика към репликата? Заповядайте, госпожо Узунова, за лично обяснение. Според тълкуването на правилника на господин Велчев нямам право да ви дам, тъй като не е имало изказване, но Вие сте юрист, предполагам, че поне Вие сте прочела правилника. Уважаеми господин Йовчев, разбирам партийната цел, която си поставя колегата депутат от БСП Смиляна Нитова с задаването на този въпрос. Но не разбирам защо Вие като министър на вътрешните работи участвате в едно активно партийно мероприятие срещу депутат от ГЕРБ. Това, което искам да кажа на Вас и което убедена съм и Вашия заместник Васил Маринов не иска и не може да разбере, е, че този временен приемателен център беше правен за развръщане на палатки. Искам да видите и заданието, според който този временен приемателен център имаше осигуряване на електрозахранване с 3 табла за захранване на палатките с осветление. Той беше разчетен да работи с химически тоалетни и бани, а канализация беше направена за 2 тоалетни, които са за медицинския център и за изолатора. Аз няма да влизам в обяснителен режим тук, сега и от тази трибуна. Само искам да кажа на Вас и на народното представителство: не започвайте с гоненето на вещици и не очаквайте, че от 12 май, когато аз не съм областен управител, към септември или октомври на същата година този център е следвало да бъде поддържан лично от мен. Госпожо Нитова, Вие желаете ли лично обяснение? Ще почакате, госпожо Цачева. Може да си свалите ръката, ще ви дам думата за процедура след малко. Заповядайте, госпожо Нитова. Госпожо Манолова, първо аз имам забележка към Вас по отношение начина на водене. Дадох ви думата за лично обяснение, тъй като дигахте ръка. Ако сте искали по начина на водене, моля, отразете по начина на водене. Не се касае въобще за партиен въпрос, насочен с определена цел, а се касае за един парлив въпрос, който витае и всички граждани на Хасковска област търсят този отговор. Всеки ден пристигат и се настаняват там бежанци и явно по кое време са усвоени парите и не е свършена работата. Уважаеми колеги, не разбрах за какво вдига ръка госпожа Нитова, дали по начина на водене или за лично обяснение. Така или иначе грешката беше коригирана. Заповядайте, госпожо Цачева, по начина на водене.
Уважаема госпожо Манолова, в личен план разбирам болката Ви и трудностите, които изпитвате при ръководенето на това заседание, но е недопустимо по подобен начин да се държите в пленарната зала с народни представители, още повече когато не сте права. Направете си справка със стенограмите на предходните народни събрания. Кога се дава процедура за лично обяснение? Втората ми молба към Вас е: не се дръжте към народните представители като широк социалист, да им казвате кога да млъкнат, кога да си свалят ръката. Ако считате, че са нарушили процедурата на правилника, можете да им наложите дисциплинарна мярка. Но подобно поведение с не съвсем, бягам от думата ехидна, но не мога да я заменя в момента, забележки след изказвания на народни представители от опозицията са в грубо противоречие с обичайната парламентарна практика. Заради това, както стана ясно и спрямо управляващите, и аз съм благодарна на госпожа Нитова, че също обърна внимание за това как се ръководи пленарното заседание. И на Вас Ви благодаря за това, че ми подсказахте да довърша мисълта си. Затова, госпожо Манолова, призовавам Ви в рамките на оставащото време на пленарния ден, всички сме достатъчно уморени в края на седмицата, но нека да не изпадаме в поведение, което не допринася за авторитета на парламентарната институция, а обратно – руши я. Благодаря Ви, госпожо Цачева. В рамките на член 51, алинея 4 ще Ви отговоря в рамките на 2 минути, като няма да използвам цялото време. Благодаря Ви за съчувствието. Наистина съм добре и в състояние да водя пленарното заседание. Вие отсъствахте в началото на днешния парламентарен контрол. Суматохата в тази зала не беше предизвикана от ръководството на Народното събрание, а от скандалното поведение на депутатите на ГЕРБ, които викаха, крещяха и всячески нарушаваха реда в пленарната зала, което видяха и всички български граждани, които са проследили днешния парламентарен контрол. Вие сте ръководили много пленарни заседания в предния парламент и предполагам ще се съгласите, че викането, крещенето и обидните подмятания от място и по отношение на изказващи се народни представители, и по отношение на водещия пленарното заседание наистина са неприятни и със съжаление трябва да констатирам, че това е постоянна практика на парламентарната група на ГЕРБ – подвикване, крещене, забележки, подмятания и обиди и към водещите пленарното заседание, и към тези, които се изказват от парламентарната трибуна. Трудно може наистина да се издържи в такава атмосфера в пленарна зала. Съгласна съм изцяло, че тя руши имиджа на българския парламент, не само в случаите, в които това се излъчва пряко от Българската национална телевизия и Българското национално радио. Надявам се, че призивът Ви да бъде пазен авторитета на парламента ще бъде възприет и от народните представители от ГЕРБ, които през последните седмици дават всичко от себе си този имидж да бъде уронван и престижът на българския парламент да върви надолу. Благодаря Ви. Продължаваме с... Заповядайте, госпожо Атанасова, по начина на водене. Тогава кажете от кого бяхте споменат. Не Ви давам думата за лично обяснение, тъй като по никакъв начин не съм споменала и не съм визирала конкретно Вас. Думата в пленарната зала я давам аз. Моля, седнете си на мястото. Не сте спомената. По тази логика ще трябва да дам думата на цялата парламентарна група на ГЕРБ. Вие даже не сте член на ръководството, за да говорите от името на групата. Моля, седнете си на мястото. Разбрах, но думата я давам аз и не Ви я давам. Така че
Седнете си на мястото. Седнете си на мястото. Казах да си седнете на мястото. Ами добре, искате, но не ви давам думата. Добре, ще ви изчакам. Според госпожа Цачева, вероятно трябва да ви накажа в момента. Няма да ви накажа, ще ви помоля да си седнете на мястото.